Първите за деня новини по света у нас. Спокойно премина 62-та вечер на протести в центъра на столицата. Исканията остават непроменени. Оставка на правителството и на главния прокурор. Около 20 часа протестиращите блокираха движението в района на площад Независимост. От трибуната организаторите на демонстрациите заявиха, че в четвъртък протестът ще бъде изцяло мирен. И тази вечер протестиращите се отправиха на шествие към Орлов мост, който за кратко беше блокиран. 167 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа. Направени са 3923 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17313. В болница са настанени 762 пациенти, 57 от тях са в тежко състояние. Излекуваните са с 108 повече за денонощието. 15 души изгубиха битката с болестта за последните 24 часа. Клиничните изпитания на коронавирусна ваксина, разработена от компанията AstraZeneca и Оксфордският университет, са временно преустановени. Причината – нежелателна реакция на реципиент на препарата във Великобритания. Според представител на фармацевтичната компания, подобни прекъсвания са рутинна процедура. Интересът към този препарат в световен мащаб е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му. Специалисти предполагат, че това ще е сред първите ефективни ваксини срещу COVID-19. От следващата седмица в Англия влизат в сила нови по-строги мерки за борба с коронавирусната инфекция. Събирания на повече от 6 души се забраняват. Изключение се прави за училища, работни сектори, сватби, погребения и отборни спортни събития. Предвидени са сериозни глоби, а причина за рестрикциите е скокът в броя на заболелите. Съединените американски щати заплашиха Беларус с нови санкции заради задържането на опозиционния лидер Мария Колесникова. В писмено изявление на американския държавен секретар Майк Помпео се казва, че Вашингтон в координация с партньорите си ще обсъди допълнителни целеви рестрикции срещу онези, които участват в нарушаването на човешките права и в репресиите в Беларус. Припомняме на беларуските власти тяхната отговорност да гарантират безопасността на госпожа Колесникова и на всички несправедливо задържани, се казва още в документа. Властите в Минск задържаха Колесникова на границата с Украина. По думите на двамата изпътници и колеги от Координационния съвет обаче е имало опит опозиционерите да бъдат изведени от Беларус на сила. За да избегне подобен сценарий, Колесникова скъсала паспорта си. Днес друг лидер на беларуската опозиция, Светлана Тихановская, ще се срещне с премиера на Полша Матеуш Моравецки. Необичайно време в скалистите планини в Съединените американски щати. За ден лятото се смени с зима. От 30 градуса плюс температурите станаха минусови. Студен въздух от Канада е причина за бури и снеговалежи са в щатите Невада, Юта, Уайоминг. В Колорадо снежната покривка беше няколко сантиметра и затрудни движението. Имаше и силни пориви на вятъра със скорост близо 60 км в час. Мразовитият фронт идва в района след повече от 2 месеца сухо и горещо време. Според статистиката на синоптиците, подобен много рязък спад на температурите се наблюдавал само няколко пъти за последните 150 години. Полезна информация за пътуващите днес. Движението от 425-я до 407-я километр от автомагистрала Хемус в посока София се осъществява с повишено внимание поради изсичане на храсти. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. И отново на автомагистрала Хемус, внимавайте между 350-я и 375-я километр в посока Варна. Трафикът се осъществява в една лента заради извършване на частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Още актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвета у нас. А сега поглед и към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, надявам се, че тези аномалии, за които току-що съобщихме в щатите, у нас не се очакват поне в следващите 24 часа. Не, няма такава опасност и даже в следващите 24 дни остават високи температури, те малко по-високи от обичайните за началото на септември месец. Остави предимно слънчево, да чуем подробностите.